Нас помилуй, помилуй, упадели. Господи, угостявайте от начальника около нас, около христианите, които да ни падаш. Макар и малко стадо, ние знаем, че ти ще ни упадиш, каквото и да се случва. Ние те молим за тия наши брати и сестри, които са болни, семейството на сестра Теска, Васил, Антуанет, Иво, Светанка и двете сестрица на Светанка, на Светелина. Опази ги и цели ги съвършено, възстанови ги, Господи. Молим те за брат Йордан и неговото семейство, възстанови ги, съвършено ги и цели. Молим те сега за сестра Светанка Павлова, която е на принудителна кома. Ти да ги изведеш, ти да изтериш, ти да я опазиш, Господи. Да не би нещо да решат лекарите, но ние знаем, че Твоята воля е съвършената воля. Ние те молим да я остануиш, да изтериш, да я върнеш при Николай. Господи, помилуй и всички други, които са болни от коронавирус, които са болни от различни други болести и заболявания. Молим те за Цвилен от Германия, също от коронавирус, изцели го, помилуй го, извините над него. Милост, Господи, за нашите брати и сестри, които са по болниците, легла по болниците, по домовете, опази ги, укрепи здравето и силите им, дай им сили, да могат да си предигнат, да се събираме отново и отново. И сега те молим да се трансветва за нейния проблем. Лекари се дигат ръце и не могат да помогнат, но ние знаем, че ти си главен лекар, лекар над лекарите. И си мощен и силен да изцелиш главата и да изцелиш тялото и да, ако има наследствено обременено, да я унищовиш, с твоята кръв да я поръсиш, ако срещу светло се правят заклинания, прокоби, магии и други нечестиви дела, разруши ги, Господи, и ти са дали дела в живота и да е пълна победа и пълно изцеление. Молим те за здравия, укрепявания, сили и давай, здраве и давай, молим те за Панчо и за неговия дом. Благодаря ти. Разреши всички проблеми, милост за брат Тодор Патрико, милост за него, за родините му, брат Иван. Благослови го, помилвай го, и неговите деца, и неговия дом, Господи, благослови рода му и моля ти за моите родини. Да, Господи. Помилвай ги, благослови ги, пази ги. Милост за брат Димчо и неговия дом, и неговото семейство, пази го от атаките на лукавите сили. Господи, молим те за тази жена, която е предложиха Валентина, която е в тежко състояние. Смири се на нея, Екатерина, благословия, помилва я, милост за сестра Розалия, паднала е, Крития е бутнала, тя е паднала. Господи, милост за това наше момиче, Кристина, освободи от това демон, развържи от това гад, Господи. Мили се за Кристи и развържи от свободи, Екатерина, и помилва я, слава да подели ми се ти. Милост, Господи, за брат Кирил Сидеров и неговото семейство, за Владимир, разбържи го, освободи го всичко това, което му притеснява. Милост за Любовила, разбържи я, освободи от нечестивите духове. Милост, Господи, за всички твои люди, които са атакувани от нечисти сили. Помилвай ги, благослови ги, защити ги, освободи ги, Господи. Благослови пастирите, благослови свещениците, които служат пред Тебе, опази ги от коронавирус, опази ги от атаките на лукавите сили. Молим Те, опази стадото си, Господи, благослови страната, опази.
дали България от катастрофални наводнения, земетърси, войни. Господи, заговорите, че има опасност от война. Ние се молим за мир в София, за мир в България. Алелуя. За мир в Израел, за мир в Йерусалим. Молим се за мир в Европа, Господи, не допускай да се избият руснаци, украинци и те са братски народи. Господи, ти на техни управници ги вразуми и докарай до покаяни. Слава да бъде на името ти, бъди с нас, души святи, ръководи ни, пази ни, помагай ми. Твоите ръце се оставаме поклон на святото ти име. Амин. Значи за Станка Павлова, едно малко дете в светли дрехи се смее. С шапчица на главата се смее. Малко дете, не знам какво може да значи. Не е добре това малко дете. За твоите роднини, нали имаше един филм Аспаров и дава там българската конница. Е такива, такава войска строена. С конна армия. С шлемове, с всички там бойни снаряжения, строена на един път, готова да поем. За Христина. Един разбеснял се кон. Значи скача на задни крака, цвили, хвърля се напред-назад. Обеснял кон направо. Това е демон. А за войната, оня стих, който се говори, че управниците и царете на народите ще се събират и ще мъдруват за войни. И размирици, и такива. Царете, управниците замислят своите неща, мислят за войни. Това е стиха. Така или иначе. Това е. Благодаря на Бога, нали имаме една моя племеница там, целият род са добре, няма болни от коронавирус, няма... Еми, всички са на поне изправени, готови да защитени, готови да се да защитават. Да воюват. 501-ва песен, това е моята любима песен. И мисля, че я знаем всичко. И чакайте, малко ритм ще даде тон на 501-ва песен. Рицетска, но тетка... Добре ли сте ви? Как сте? Добре? Добре сме, да си отидете, че така ще... От коронавирус. Да. Това е много. Amo Christe, ne.
Слово
Той, като казваше с висок глас,
Падна Вавилон, великата блудница, и стала жилище на бесове, и свърталище на всякакъв нечист дух, свърталище на всички нечисти и омразни птици, защото от виното на яростното блудство пиха всичките народи. И царете земни блудваха с нея, и търговците земни разбогатеха от голяма и разкош, и чух друг глас от небето да казва: излезте от нея, люди мои, за да не участвате в греховете й и да се не заразите с язвите й, защото нейните грехове стигнаха до небето и Бог си изпълни неправдите й. Отвърнете и тъй, както ви и тя отвърна, отвърнете й двойно за делата и за чашата, в която ви черпеше, почерпете й двойно. Колкото се прославила и живяла разкошно, толкова мъка и скръп и върнете, понеже и тя казва в сърцето си: седя като царица, вдовица не съм и скръп няма да видя. Затова е в един ден ще й се струпат поразите, смърт, жалост и глад, и ще бъде изгорена в огън, защото силен е Господ Бог, който я съди. Ще я оплачат и ще ридеят за нея земните царе, които са блудствали с нея и живели разкошно, кога видят дима да от изгарянето й, като стоят надалеч от страх пред нейните мъки и казват: горко ти, горко ти, велики граде Вавилоне, граде силни, защото в един ден дойде твоята осъда. И търговците земи ще плачат и ридат за нея, понеже стоките им никой вече няма да купува. Точно злато и сребро, от драгоценни камъни и бисери, от бисони, порфира, от куприни и багреница, всякакви благомолно дърво и всякакви изделя от слонова кост, всякакви изделя от скъпоценно дърво, от мед, от желязо и от мрамор, дърсини, тъмнял, миро и ливан, вино и дървено масло, брашно и пшеница, говеда и овце, коне и колесници, тела и души човешки. И овощите, за които душата ти купнеше, отдалечиха се от тебе, и всичко тлъсто и цветло изчезна за тебе. И няма вече да го намериш. Търговците на тия стоки, които се обогатиха от нея, ще застанат надалеч от страх пред мъките и като плачат и ридат. И казват: горко ти, горко ти, граде велики обичай, а бисон по-син, а граница украсен с злато, драгоценни камъни и бисери, защото велича пропадна толкова голямо богатство, и всеки корабоначалник, и всички пътници по корабите, и моряци, и ония, които търгуват по море, застанаха отдалече и викаха, като гледаха дима на изгарянето му, думайки: кой град е подобен на великия град? И посипаха с пепел главите си и с плач и ридание викаха и казваха: горко ти, горко ти, граде велики, с чието драгоценности се обогатиха всички, които имат кораби по море, защото в един час запустя. Весели се за това небе и вие, които и вие, свети апостоли и пророци, защото Бог е отсъдил вашата съдба с него. Тогава един силен ангел вдигна камък като голям, като воденичен, та го хвърли в морето и каза: с такъв устрем ще бъде сринат Вавилон, великия град, и не ще го има вече. Глас от гослари, певци, свирачи, пищелки, тръбачи няма вече да се чуят в тебе. Никакъв художник на каквото и да е изкуство няма вече да се намери в тебе. Шум от воденичен камък няма вече да се чуе в тебе. Светлина от светило няма вече да се появи в тебе. И глас на младоженец и невеста
Няма вече да се чуе в тебе, защото твоите търговци бяха велможи на земята, защото чрез твоите магии се заблудиха всички народи. И в него биде намерена кръв на пророци, свети и на всички избити на земята. Амин! Амин! Молим да го молим да се помолим за мен и да пустим малко и да се помолим. Да се молим за тебе? Да, и сега идвам от поликлиниката, да, ако може. И ще излежиш, ти ще отидеш. Да, ако е възможно, ако не. Възможно е, разбира се. Добре. Много ви благодаря. Краткава ли? Не, 200 на 143 вчера, ти ме получи криза. Колко кърно? 200 на 140. Господи, молиме ти сега за сестра Гинка, да знаме причината, но ти я знаеш. Ако това е поради нейни грехове, молиме ти да простиш греховете им. Ако има наследствена обремененост от родители и прародители, ето тя изповяда грехове от майка и моля те да ни простиш, да пресечеш наследствената обремененост, да отрежеш наследствената обремененост и тя да бъде свободна. Освободи я, Господи. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиотничества, разруши ги, Господи. Болестни духове, които причиняват това заболяване в името на Отца, Син и Светия Дух, напуснете духа, душата и тялото на Странгинка. Вън нечестивци! Отивайте там, където Бог ми определил място и не се връщайте. Врагове на човешкия род, махайте се. Господи, ето, изпълняваме това, което е записано в Божието Слово, болните да бъдат помазвани с масло в Господно име и молитвата, която е с вяра, ще притигне страдалеца, ако грехове е сторил, ще му се простят. Помазвам се, Страгинка, в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. За да я привдигнеш и грехове, ако е сторила, да и се простят и тя да бъде изцелена в раните на Господ Исус Христос. Помазвам те за прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот. И ти си с мир, амин. Значи един часовник. Голям, висок часовник до стената, смахал. И се чува тик-такането. Часовник смахал. Ама колко показваше? Не виждам само махалото да тик-така, не виждам циферблата. Нищо. Отивайте на те предназначение. Така, сядайте, нема. Сестра там има и да кажеш. Нормално ли е всичко? Кръвната ми захар е по-висок. Колко? 8,14. Хайде да се помолим и за Марко. 8. Павлина. Много поздрави ти праща. Където годишка с брат Тошко, там тая жена. Дете беше с инсулт и майка и възрастната. Сещаш ли се? Това беше Емил Марков, така ли? Да, да. Емил Марков. Покорите там джазът ми да. Тя те праща поздрави, това е нейната грешка в момента, че те е мирния договор. О, мирния договор. Добре. Да. Инженер? Да. Където беше? Да, инженерка ли това беше? Да. Това има 6 годишна лиценция. Добре. Няма много да говорим, тая глава се казва какво ще стане с Вавилон. Ние не знаем, аз нали говорихме в събота, че през различните периоди от християнството християните считали, че Вавилон е Рим. Първо, че Вавилон си е Вавилон. Той Вавилон е съществувал до към 500-та година. След Христа съсипено унищожение, останал е едно селце там. И са се опитали сега през войните, през войната в Ирак, да все па да го заличат. И пък такива с разни и маняри, те пък са взимали и са краднали части, от което е останало от Вавилонта, да не остане нищо. И се е наложило там американците да поставят войска да пазят това, що е останало от Вавилон. И някои нали читат, че това е било Вавилон, което ние четем. Но по-късно
вече църквата християните считат, че това е Рим. То така са считали, че е Римската империя. Но знаете, че сега Рим не е такава, каквато се описва тук. По-късно пак се счита, че това, считали са хората, че това е Берлин, Москва, след това Нью-Йорк и някои тия, нали, тълкователи считат, че това ще бъде една арабите, някои считат, че това е Париж, откъдето излиза врата на света. Даже имало и такъв план да унищожат Париж с атомна бомба. Нали, имаше някаква информация, че са ги разкрили тия. А други пък считат, че това е Нью-Йорк. Нали, там има велики такива кури, но по принцип, нали, това го повтаряме, че Бог мрази курите и мрази да се правят паметници, с които да се величава човек. И такива паметници по земята ще бъдат съсипани. Нали, може да се направи някакъв паметник, честно еди кой си, но да се прави паметник, да се величае до небесата, ние знаем, че това не е угодно на Бога. А от житията на светиите пък научаваме, че колко да е човек е по-свят, той е по-смирен, той не иска да се величае. Но, както виждате, по целия свят сега се стараят хората, също и в България, да се издигат паметници, да се издигат небостъргачи, ето и в София вече има небостъргачи, Москва и там небостъргачи. Но това, което се предполага, че ще стане, е, че цялата земя в крайна сметка ще стане една държава. Нали, когато дойде Антихриста, има такива планове за Европейски Съединени щати, Американски Съединени щати, Азиатски Съединени щати и след това всичко ще бъде обединено в една държава, на която цар и господар ще бъде Антихриста за малко време. Това време ще дойде, ще се изпълни, искаме, не искаме, то виждате, че нещата върват на там. И всичко това ще се срине. Защо? Защото Господ ще отмъсти за пророците, за светиите, за избитите християни. Ние чуваме сега какво става в Северна Корея. Ако някой само погледне нагоре към небето и веднага отива в затвора, защото е погледнал нагоре към небето. Там се кланят, показаха ги по телевизията, нека в конгрес има там Корейската комунистическа партия и целият конгрес е така се поклониха до земята на техния централен, какъв такъв планет, централен и председател на Централния комитет на Корейската комунистическа партия. И те се правят на богове. И това е подготовка само. А ние трябва да внимаваме, защото духа на Антихриста е започнал още от раждането на Господ Исус Христос. И това е Ирод. Духа на Антихриста е в Ирод. И той продължава и днес. И апостол Иоанн пише, появили се много противници на Христа, това са хора антихристи, в които е духа на антихристи. И всяка омраза, всяка борба, всяка атака срещу църквата и Христос е дело на антихристи. Разцеплението вътре в църквите също е дело на антихристи. Омразата на един християнин срещу друг е дело на предателите са е дело на антихристи. И затова трябва да се пазиме от този дух на Антихриста, който вилнее в целия свят. Там в едно пророческо четах от Дейвид Уилкърсън от 2000-та година, в последно време ще се появи такъв дух. Целият свят ще се присмива на християните, ще подиграват свещениците, пастирите, ще ги карикатурата, ще се присмиват на тях.
и аз прочетах там, интересувах се за отстъплението, на как Георги Димитров е бил дете на евангелски християни, които са били членове на Конгрешанската църква, нали, как той е отстъпил четвърти клас, четвърти, на времето четвърти клас, днес осми клас. До осми клас е учил в евангелско-християнско училище. И когато е напуснал и е започнал да работи там като печатар, е започнал да издава една брошура, Кукуримо се е казвала, в която задачата му е била да се подиграва с пастирите и свещеници. Подигравки с пастири и свещеници. И това ме накара да се замисля дали още тая война с тия предателство, той е предател, он е доносник, той е владика, е еди кой си, еди какъв си, всичко това не е дело на същия, той е дух на антихриста, който се старае да смачка, да унищожи всеки Божи служител, да го унищожи. Затова трябва да внимаваме, да не попаднем под влиянието на този дух. Той е дух, който се гаври, подиграва се. Сега, възможно е, нали, всеки човек, от друга страна пък, ние не можем, ако знаем, че един владика или един пастир или да се занимава с магиоти, честури, сме свидетели с брат Димчо, един свещеник орландовци, понеже той знаеше, че се занимава с магиотничество и го попитахме и той призна, че се занимава с магиотничество и има решение на Вселенски събори. Ози, който, тия миряните, които знаят, че техният свещеник или владика е антихрист, се занимава с магиотничество и се занимава и проповядва ереси, а такива ереси, колкото искате в историята, и тия миряни го поддържат, те стават съучастници. Ари, Аполинари, кой беше? Нестор, да. Да, Нестор и Поп Богомил. Какви века тук в България? И тия, които го поддържат, стават негови съучастници. И затова ние казваме, нали, тия хора, които сега проповядват за петте дъщери на Дея Мария и петте и синове, това е ерес, и ония християни, които поддържат тия проповедници, стават техни съучастници. Ние просто ги предупреждаваме и не може да участваме, ама дай сега да бъдем единни, да не се караме. Не може, когато един такъв проповедник говори лъжи, ние трябва да му кажеме един път, два пъти, ако той не приеме, да се отстраним от него. Да стоим на страна, да опазим чистотата на Христовото Евангелие. Защото в крайна сметка това е Вавилон. Вавилон, бъркотия, значи бъркотия, преведено на български, и в крайна сметка той е дух на бъркотия, ще влезне вътре в църква. Един ще казва така, друг ще казва иначе, ще се проповядват различни лъжи, а ние трябва да се пазиме в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Това, което е точно според... Разбира се, има, не може да спорим и за някакви работи, защото в преводите една дума може да се преведе малко по-различно, всяка дума е синонимни значения и някои преводачи са... Но все пак трябва да ги сравняваме тия неща и да се държиме за истината, защото отклоним ли се от истината, вече настават бъркоти. Виждаме с каква сила напоследък бесовете атакуват и децата на християните. Ние сме свидетели, при нас има такива случаи. Виждаме сега с Мартин, ние бехме при Мартин, освободени от наркотиците за 20 дни и след това отново е наготвал наркотиците, почнал е работа, всичко е било добре, но там хората
сте ми свърлили. Никой работодател не ви да търпи наркоман, дрогиран там да му обърква работа. И за това какво трябва да се прави? Да си събирам. Дали? Верно, сега е студено, минусови температури, но пак трябва да се събирам. През цялото ще бъде горещо, пак трябва да се събирам. Да събираме по домовете, да събираме по двама, по трима, да пееме, да славиме Бога, да четем Божието Слово. Хората на времето, дали аз съм се събирал в домашни групи, си четеше Божието Слово, повече се говореше върху това, което четеме. Прочита се една, две, три, четири, пет глави. Това, което сме го прочели, всеки си казва мнението, нещо за това да бъде в главите ни, в сърцата ни, там да говорим. Защото по-късно започнаха да се правят всенощни бдели. Специално, нали, към 50-та на църква, такива бдели имало и в моя дом, и Господ ми говори на сън и каза, това вече не са всенощни бдения, всенощни блудствани. Цяла нощ се говори за политиката, за тоя, за оня, какво става по света, по цяла нощ и не се чете словото, не се разисква, се говори за политика. И така, това говорене, това защищаване на тоя, оня политик, ние не ги знаем сега. Много хора, сега като зачетах за Георги Митров, оказа се, цар Борис се е застъпил за Георги Димитров пред немските власти, за да го освободят. И ние сега, аз съм осъждал цар Борис, защо не се е застъпил за в Царов? Защото в Царов, цар Борис е ходил на гости в дома на в Царов, майка му на в Царов, е завършила такъв библейски колеж на доктор Стол. Тя е била учителка по вероучение. И сина й става комунист. И, нали, тогавашните, след девети, нали, властниците се осъдили там някои хора от това, които са били известни и са, не са се застъпили за Царо да го осъди, нали, да го осъдат на доживотен за то, защото е бил поет, нали, заради поезията. Елисавета Баграна се е питали, тя казала, никакъв поет нема никаква дарба. И така са го осъдили на разстрел. Но и аз съм го осъждал, нали цар Борис, защо не се е застъпил за Вапцар? Но той един път се е застъпил за Димитров и е видял какво е станало, като се е застъпил за него. И за това не трябва да осъждаме никого. И това не е наша работа, да занимаваме и сега тук ми занимавам с политика. И като събереме на нощно бдение, да говориме за цара, за Ленин, за Сталин, ако беше така, ако беше иначе, какво е това? Това тогава започваме да блудстваме със света и ставаме Вавилон. И ставаме Вавилон и казваме, тая партия е истинската партия, оная партия не знам каква. Не знам каква партия. И редно е, нали, християните да не взима страна, да не стават членове на партии, защото станеш ли член на една партия, непременно ще намразиш другата. Защото тия партии воюват помежду си и този дух на Вавилон е там в Народното събрание. Той е там, нали, добър, това го чух, нали, на времето от това, като беше артист, ведето играеше, се го забравя. Явно, че Горкия, той ще отида, нали, ама що му забравя, името не е хубаво. Не е хубаво, защото името му го нема горе. И той каза, абе хора, интелигенти, добри, образовани, какво ви става, бе? Навънка сте културни, образовани, учтиви, внимателни, като влезете в Народното събрание, нещо ви става. И почвате едни срещу други да болвате,
нали, огън и жукна. Какво ви става? Ами става им, защото ги хваща този дух на Вавилон. И затова бягайте от политиката. Бягайте, спасявайте. Ние не можем да изпълним Божието Слово, което казва да почитам, да обичаме всеки човек, всички човеки, всеки човек, защото всеки човек е създаден по образ и подобие Божие. А ние трябва да го почитаме, трябва да го уважаваме, който и да е. И затова да бягаме от Вавилон, а и от тия откровения, нали, че това е папата, че това е Горбачов, че това е еди кой си. Нали, съжалявам, че го казвам, но някои съвременни проповедници проповедват вече, това ще бъде турчин, че той ще бъде президента на Турция, че ще бъде арабин, че ще бъде не знам какъв ще бъде. Антихриста ще бъде това, което Господ е казал. А това според тълкованията на светиите, антихрист ще трябва да бъде от еврейски произход, защото евреите трябва да го приемат за цар. Трябва да го приемат за цар. Някой пък мисля, че може би този град Вавилон ще стане Йерусалим. Няма да стане Йерусалим, защото Йерусалим ще се разцепи на две или на три ли там и Исус трябва да влезне през тая източна порта по времето на войната сега. Йорданският крал е казал, че това пророчество не е верно, защото там пише, че никой няма да влезне през източната порта, докато не влезе Христос пред нея. И той казал, аз ще влезна през източната порта. И изтрупа войски там на Йерусалим, започва един жесток бой и краля на Иран умира и не може да влезне през източната порта. Гледах едно предаване там за едни момчета, които са бранили Йерусалим. И са успяли, те казват, че нещо, усещали са тия младежи, че нещо става с тях и изпълва някаква сила и крайна сметка те са влезнали там в тая джамията на, нали, в Йерусалим има една джамия, която и са качили горе на купола и са забили еврейското знаме. И той, там министър на отбраната им казал, махайте се оттам, сваляйте знамето, защото ще настроите целият арабски свет срещу нас. Няма да се занимаваме с... Ще му дойде време за джамия. Защото там трябва да бъде построен храма, на това място. И веднъж разглеждаха на Бачо Киро, че не може сега да стане, защото там има джамия и баба Мара Дихова на 90 години вика. Абе, какво умувате вие, бе? Не може да стане. Как няма да стане? Като друсне едно земетресение и джамията ще пропадне и Господ ще оправи работата. Като му дойде времето. Като му дойде времето. Но не трябва да летиме към тая Вавилон. Нали? Да не летиме към Вавилон. Защото много хора се надяват, ето аз ви казвам, срещна хора, които са много богати и са много нещастни. Много нещастни, много богати и много нещастни, защото щастието не е в многото пари. Може ли човек да има много пари с честен труд, защото в момента се проповядва това просперитета. Може ли някой да бъде богат като Яков, като Аврам? Може да бъде. Ама Аврам сигурно 50 години е пасал овцете там и се е трудил, за да събере това богатство. Яков 40 години работи на вуйчо си, за да вземе тия овци и да стане богат. Когато вие имате 40-50 години трудостав, нали, трупате в търговията или в някаква
но така младежи на 20, на 25 години вече станали милионери. Какво означава това? За труд ли ги спечелиха тия милиони? Въртяли са чужди пари. Въртяли са чужди пари. Въртяли са чужди пари. Затова това просперитет е един от белезите на Вавилон и всички тия, които са натрупали тия огромни богатства, ще плачат, защото всичко това ще се загуби. Аз си спомням, сега съм си писал за книгата «Духовна пълнота», съм платил, за да се напечати 1 200 000 лева. 1 097 година и 200 000 лева. Правим сметка и аз съм бил милионер тогава. Нали знаете, 3 000 лева, 1 долар, 3 000 лева. Така че тия неща за миг може да си загубят. Богатството за миг може да си загубят или че. И така ние да се държиме за църквата и да не летим към Вавилон. Вавилон също е всеки, накрая завършвам, многото ти магии, всичките тия магиотници, които се занимават, артисти, Холивуд, това е Холивуд, какво е там? Вавилон. И лека по лека виждаме какво става и по Америка, и по целия свят. Огромни гори, гора. Нещо има връзка между гора и гори. Нали? Гората гори. Горите горат. Защо? Защото така казва Господ. Така ще бъде. Земята ще бъде опустошена поради жителите, които не искат да се покаят. И ние четем и в предната глава, и по-предната казва, и това се случи, и това, и това, и жителите не поискаха да се покаят. Не искат хората да се каят. Сега, немам, аз очаквам, че ще дойде тук, вадите една сестра, да дойде по вас да се помолиме на една кърпичка, една жена е много болна. Викам, тая жена да се покае, нали, кърпичката няма да помогне. Вие искате така, нали, да се помолиме на една кърпичка и оп, нещата да се оправят. Покаяние. Господ иска да се покаеме. Ама какво да се покаят? Ами това правило ли е, това правило? Ами ако не го е правило, ако не е правило, тя ще бъде светица. Ама вярвам, че го е правил. Нали? И хората не искат да се искат и така, да се помолиме да дойде някой от Америка с изцелителна дарба, Илия Миланов, без да се каем, без да вярваме, той се помолва, ние оздравяваме и продължаваме в същия дух, в същия дух на Вавилон. Не може, трябва да се покаяме, трябва да променим живота си, и тогава нещата се оправят. Повече четене на Божието Слово, бавно да разсъждаваме като четеме, повече молитва, повече молитва, може да се молим, без да разчитаме, че като четеме много Божието Слово, ние вече ставаме свети. Като се молим по няколко часа, ние пак ставаме свети. Не, това да ни бъде като ежедневен хляб. Нали? Четене на Словото, молитвата, общението, защото колкото повече наближава този ден на унищожаването на Вавилон, толкова по-трудно ще бъде на християните да оцелява. Толкова по-трудно ще бъде. Когато на времето се казваше за някои християни, преди, аз съм живял преди 9 септември, казваха, този човек е християнин, значи той е добър човек, той е порядъчен човек, той е природно интелигентен. След това, като се казваше за християнин,
е прогресивен. И когато отидеш някъде да работиш или да учиш, те питат прогресивен ли си. Прогресивният значи и безбожни. Безбожници са прогресивни. И кое е прогресивното? Сами си определят. Сами си определят, че те се определят сами, че те са прогресивни. Ти прогресивен ли си? Имаше такава приказка. Но идва времето, когато за християните ще става все по-трудно. Ще има подигравки, ще се подиграват с те. И като чуят, че някой е християнин, почва да му се присмиват. Той е на Боже, на Боже, или е религиозен. То значи, щом е религиозен, то е, нали, кажи, Маре, нещо, дига се ръка. Искам да попитам един въпрос. Да. Само, че в Лука 16 глава, 9 стих. И аз ти казвам, придобийте си приятели с неправедно богатство. А кога остромашеете, те да ви приемат във вечните жилища. Живелища. Живелища, да. Вълно. Магнолашка. Ако имаш богатство, почти още малко. Ако имаш богатство. Верният най-малкото е верен. А? Верният най-малкото. Най-малкото е верен. Многото. А несправедливият. И в малкото е несправедлив и в многото. И в многото. И още един стих. И тъй, ако в неправедното богатство не бяхте верни, кой ще ви повери истинското? Аз искам, кои са ни тия приятели с неправедно богатство? Кои са приятели? Да. Неправедно богатство. С неправедно богатство. Ви сега, всички, на които ние сме помогнали. Сега има хора, които в момента, аз ви казах за тоя, нали аз бех болен. Нали? Да. Отброхо премоля. Не мога да си купа нито лекарства, нито храна, нито температура висока, едва вдишам. Всички тия хора, които дойдоха при мене, нали, между които и Цецка и Николай, дойдоха, купиха ми лекарства, накупиха ми храна и аз им казах какво да ми купат. Тия хора, това благодаяние, което направиха към мене, то ще им се върне. Сега, когато аз се моля за тях, тия молитви отиват пред Бога. Когато ние правим добро на другите, когато правим добро, не само да им приказваме за добро, а ето сега има и някои от нас имат материални блага. Но се изтискат, нищо не дават. И не искаме сега, знаете, че не събираме нито дискуси, нито какви веха там? Десятъци. Но ние казваме, ако видиш, че някой брат гладува, това го казва апостол Яков, гладува, болен е, нема дрехи и така нататък, облечи го, помогни му, зарези му, намери го такъв, на най-вдовица, сираче, помогни на тия хора. Това, което ти си го направил, то е горе в небето. Това си го спечел. А това, което си го превел за себе си, си го скатал и си натрупал милиони, това ще го загубиш. Ще го загубиш. Сега тук при нас има и такъв момент, че идват тук хитреци, които постоянно просят, не работят, здрави прави яки момчета, не искат да работят и така е по-лесно. Между които е нега да не го лати. Обикали от църква на църква и той като обиколи тук 20, там 20 и си изкара нали. Защо трябва да ходи да копа и да работи? Но за тия също е писан. Всеки да работи своя си хляб, със собствените си ръце да си изкара прехрана. Нали? Другарите каза, който не работи, няма да яде. Не е така, защото има хора, които не могат да работят. Те нямат ръце. Те не могат да работят. Те трябва да ядат. На такива хора трябва да се помага.
който не иска да работи. Може, а не иска да работи, не трябва да иска да яде. Не трябва да иска да яде. Но има ли хора, на които може да се помогне? Има, разбира се. Има хора, които гладуват. Дали, аз бех в Кипър и там хората събираха пари по църквите и хората беха щедри, защото в Африка имаше племена, където умират от глад. Където умират от глад. Не знам дали сте гледали, имаше един филм. Пастир с автомат. Да. Имаше едно филм, че пастир с автомат. Там умират хората от глад. И когато някаква такава организация от Европа изпрати там храни, тия разбойници хващат тия храни, прибират ги и на баснословни цени вече на този гладуващ народ им продават. И тогава пастирът се наложи да си вземе автомата и тия бандити там да ги очисти и да може тия помощи да отиват до гладуващите деца, жени, умират от глад. Какво е било на времето, може би сте гледали Русия, която загуби. Аз видях в този филм деца, снимани деца, които ядат земя. Взимат земя и ядат, защото са гладни. Такива руски момчета и питат той какъв беше Бернщайн. Кога ще отвориш житните складове там, да хората умират? Почнаха ли да си ядат децата? А как си ядат децата? Като почнат да си ядат децата, тогава ще отворя. Тогава ще отворя склада. И него го ликвидираха. Той избега в Тадака Вилма, избега в Мексико и Сталин прати там един, му заби един шиш в врата, тук и го уби. Ама къде ще отиде? Защо? И от тук от България са събирали жито с каруци и са карали в нали, там руснаците гладуват, а той складира тия това жито в складове, заключва ги и те не стигат в хората. И още нещо. Продават го това жито. Продават го и събират блага. И събират пари. И трупат пари. Милиард и 200. Е, тия пари сега, на той, макар че е еврейни той, къде ще се намери той? Къде се намира? И сега ние знаем, че има такива. И затова ви казвам, че тия хора, роби, турци в Египет даваха пари на тая организация и заминаваха, тия хора заминаваха за Африка, взимаха храни от там, от Кипър, заминаваха за Африка да хранат децата. Това, което те са дали, той ме горе, нали? 1 200 000 000 тона храни се изхвърлят всяка година, а 750 милиона души гладуват. Гладуват всяка година. Това е. Факт, общиха го. Ами това е въпрос на... Защото няма закони, по които да могат да направят хранителна банка, в която да вкарат тия храни и да ги раздават. По-лесно е да се изхвърлят, отколкото да се раздават. Не тия хипермаркетите на разни пенсионери и други, защото им остава след работния ден. И те го раздават на разни бедняци, а не го дават, имаме хранителна банка, не може, защото няма законодателство. Сега аз знам за това, че като бех в Франция, че нема, така ми казаха, нали, французите, в Лион нема гладен човек. Нема гладен човек. Само тия има едни хипита, такива, които лежат около църквите с покъсани дрехи и не искат да ядат. Те могат да са гладни. Но всеки гладен човек, просек, който и да е гладен, и отиде в ресторанта и каже, че е гладен, ресторанджията е задължен да го нахрани и да му изчисли цената каква е, пише в отделен списък хората, които ги е нахранил и от социалните им грижи идва там и го и му плащат на този
нали, който е хранил глад, той си получава храна. Но той си получава цената. И от Господа няма да получи. От Господа нищо няма да получи. Ако той е такъв ресторантия, че храни гладни, но не получава обратни социални грижи, нищо няма да получи. Затова това, което дадеме, то ще остане там. Затова, ако има около вас гладни хора, които ви даруват, които гладуват и помогнете, бъдете сигурни, че това сте го дали на Христос. И тогава ще имате такива, нали, такива, които ще ви подкрепат и ще ви, когато имате проблем. Нали, когато имате проблем, тогава сега сестра Дежана е сънувала, нали, че по мене стрелят някои, един-двама ли са стреляли, аз съм бил на някаква пейка и стрелят по мене. Аз знам кой е това, кълнат ме, някой ме кълнат. Да. Сега вие чухте тази Иванка от Гърция, аз я мога да не, тя ме кълне. Бог да я помила, нали? Господ Исус каза, благославите оние, които ви кълнат. Какво да правите? И аз пак се моля за Иванка и пак искам тя да оздраве. Но тия клетви няма да ни стигнат. Няма да ни постигнат. Защо те се върнат на главите? За да не постигнат тия клетви, дето ме кълнат тия, то трябва да има причина, аз трябва да съм ги обрал, трябва да съм ги изнасил, трябва да съм направил нещо. Тогава може да ме стигне. Ама да ме кълне за това, че проповядвам и за това, че говоря истината, няма как да стане. Няма да стане, се върнат на главите им клетките, да го знаят, да знаят, да чуят. Ние също може да се молиме, защото го пише в Библията. Тия дето са на наши жили, иглите и стрелите ще се забият в телата. Защото има такава магия, водомагия, където нажижават някакви стрели, взимат една кукла и мушат по куклата и казват, да, кукла е Петър Велев. Айде сега тук да го боли главата, айде това да го боли, ова да го боли, ма то ще се върне на главите. Те ще се върне на главите. И по този въпрос също ще говорим по-натам за магиосниците, нали, че Вавилон е символ на магиосничество. Съжалявам, че трябва да го кажа Коритаро, може би и за това му видеха сметката. Той показа... Той ги разкри. Една, разкри ги. За магиосници. Да, да. Разкри магиосници. Да, разкри някакви магиосници, как ги е снимал с черни такива на метала, на гърбовете с ни жълти такива, като, където е за високо напрежение. Той Димчо знае как, какъв беше това. А? То като оказа светкавица. Да, ама това беше на някакъв... на Озирис. Това с светкавиците на Озирис. Озирис, да. Да. С такива златни и хълнат. Хълнат. Господ да ги смори тия магиосници. Това означава, че това е свят. Ще си дойде времето, когато всички тия писания ще се изпълнат. Всичко ще се изпълнат. Ще дойде и време, когато ще има голема ефтиния, както казва там светиите, някои от светиите казва, ще натане ефтиния. И тогава хората ще кажат, нали, ето като дойде Антихриста ще настане ефтиния, това което говори Панчо, той ще нареди да се хранат бедните, нали, така да се направи, че по света да настане ефтиния, но ще преследват християните, ще разреши всяка друга религия. Да. И доколкото знам сега в масонските ложи можеш да бъдеш будист, мюсюлманин, нали, антихрист, но само не те признават, ако си християнин. Може да влезеш там, но те преследват като християнин. Защото християнина не може да бъде християнин,
и да бъде, да яде на една маса с буддист, мюсюлмани, магиосник, окултист, сатанист. Може ли да бъдем заедно? Не може. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за 6-годишната Дария. Бог да я изцели. Болна е, благодаря ви. Братинка Дария, която е Дария, от 6-годишна дете си Господа се смири на тебе. Сашка, която идва тук, пълничката, с двете деца, тя рядко идва, боледувала е нещо, да се помолим за нея, не знам точно какво. Господа е помилва. Амин. Много болни деца и ученици има от COVID. Пълна. Има ученици много болни от COVID. И деца, малки деца. И учители. Учители казах има много болни. Господи, слава да бъде лицето ти. Благодари ми си, че имаме тая възможност да идваме при тебе. Да, Господи. Със своите проблеми, нужди, недъзи. Господи, благодарим и ти се грижи за нас, благодарим и ти за храната, за водата, за въздуха, за облеклото, за топлината, която имаме, за мира и спокойствието, което имаме. Да, Господи. За възможността да се събираме да. В това осветено място. Господи, благодарим и ти за силите, за здравето, за изобличенията, за Словото Божие, което е дошло до нас. Помогни ни, Господи, да се следваме където и да отидем, да бъдем с Тебе и Ти бъди с нас. Амин. Ние се молим и за Явор от САЩ, за Неговия Син Филип, за съвършеното му изцеление, за Еди, за Алина, дъщеря му и съпругата му Ени. Молим и ти за Галина и семейството й, за Анастасия, това малко момиченце, да израсте здраво и за целия род на Галина. Молим и ти за Александър, брат на Страчинка, който имаше инсулт, сега е по-добре, говори и за самата нея да я изцелиш с това високо кръвно на 200. Молим и ти за сестра Мария за съвършено изцеление от кръвното, да се нормализира за Цветанка, Господи, която се намира в Ирогов. Смири се над нея, Господи, възстанови, опази бели и дроб и изцелия. Молим те за Веселка, която е изцелина, оперирана изцелия. Молим те за Верка. За нейните здравословни проблеми, тя редовно идваше между нас, сега няма. Молим ти за Мартин, върнал се отново към другата, Господи, срещни го. Върни го в семейството, но най-вече те моля, промени мисленето на баща му и майка му, Господи, да разберат, да се покаят за това, че до 38 години и 9 не са го кръстили. Родил се е в евангелско семейство, кога чакат да ни се стават тия хора. Молим и те за Жулиета, изцели кръста, изцели гърба, молим и те за Сена, изцели очите, молим и те за Илия, изцели простата му жена, молим и те за Елидимова, освободия от паника, таката, милост. За Мария за съвършено изцеление и укрепяване в вярата, милост за семейство Митови, Спасови, Димови, милост за Александър, за нов дом да си намери подходящ дом, милост за Игор, за покаяние и спасение и сега те молим и за всички тия, които ти благоволи да ги изцелиш. Мария, Елена, Мария от Кукорево, Теменушка, Калинка, Бойка, Елена от Димитровград, Димитър, Крум, Силвия. Молим те, Господи, за Надежда от Костинброд. Молим те за Мария от София.
Помилуй ги, Господи, благослови ги, изцели ги, слава, чест и поклон на името Ти. Да, Господи. Господи, милост, дай мили и Лора, изцели ги, удеси ги. Милост на брат Петко, Господи, помилуй го в Англия. Дари милост на майка му, Снежанка. Помилуй сестра му, Иванита, стигни ги, изцели ги, Господи, смили се за тях. Молим Ти за пълно изцеление на Цветана, съпругата на брат Сашо от Горна Оряховица, милост за Елеонора и майка и Диана, които са в Германия, мили се за тях, помилвай ги, пълно изцеление молим за брат Цветан. Господи, мили се на сестра Фиданка и на Милена, които са болни от след операция, имат проблеми. Молим Ти за брат Мирослав, който е на химиотерапия. Молим Ти за Сашка. Молим Ти за Адам. Адам боледува. Молим Ти за Димитър. Болен от COVID. В болница. За обращението му и за покаянието на Димита. Милост, Господи, за Иван. Благодарим Ти, Господи, че Ти го освободи от алкохолизма. Помогни му сега да се обърне към Теб и да повярва, за да бъде спасена душата му. Милост за Стоянка, за силно главоболие. Милост за Светла, Господи, изцели главата й. Моля Те, Господи, да се махне всичко това, което е върху главата на Светла. Господи, помилвай я, слава да бъде на името Ти. Господи, моля Те за сестра Мария, има проблеми с захарта, да се нормализира захарта й. Ти си мощен и силен да изцелиш, знаеш. Знаем, Господи, че имаме такива случаи. Ние сме свидетели на хора, които бяха изцелени от захарна болест. Между които беше Елена Данкина, ти ми даде откровение в събранието има болни от захарна болест и излезна напред, за да бъдат изцелени. И само тя излезна, имаше и други болни. Но тя за първ път беше дошла, излезна и захарта и стана в нормата. Други болни бяха, но те не излезнаха и значи да си преминаха. Затова ти искаш да дойде при тебе и да кажем, ето болен съм, болен съм, Господи, помилвай ме. Изцели, Господи, Теменушка, освободи от депресията. Моля Ти за Нора, за пълно изцеление. Молим Ти за Боря от Холандия, признак на рак, изцелия. Молим Ти за Данил от Варна, възстанови го съвършено. Господи, благодарим Ти за освобождението на Георги от дрогата, но Те молим да го пазиш за напред, да не би да се върне към дрогата като Мартин. Молим Ти за сестра Райна и цели болките в краката и кръста и. Молим Ти за брат Митко Царски от Пазарджи, Господи, и цели краката му, той пищи. Те от колената надолу струва, има страшни болки. Ние Те молим, Господи, изцели го, не знаме причината. Той наистина и на възраст вече, като мен е болът и мен не болът понякога краката, но неговото не се търпи, затова Те молим и изцели го, помилвай го. Ако това е в резултат на магиотически действия, разруши ги. А ако ти е съгрешил нещо и е ходил с тия крака, където не трябва да ходи, прости му. Ако има наследствена обремененост върху
Христо Царски, Господи, покрий всичко с Твоята кръв. Амин. И цели го, освободи го от тия страшни болки, Господи, молим Ти за венци в Англия, благодарим Ти, че го освободил от хомосексуален дух. Но се смири на Силвия и на Барух, които са против вярата му, че е повярвал в Исус. Молим Ти за Тонко от Бългас, изцери я съвършенно, благослови семейството й. Молим Ти за брат Димчо и всичките му родини. Помилвай го, пази го, благодарим Ти за добрата работа, която Ти уреди. Но те молим, Господи, да го пазиш от врагове, от магиостици, от противници, да се разпръснат всички ония, които му желаят злото на него и на целия му дом. Благослови Ваня и цели очите. Благослови Кирасимир, пази го, слушай, приятели. Моля те за брат Ивица, за Поли, за нейния дом, за техния дом, пази ги, благослови ги, да са живи и здрави. Милост за Панталей, Теменушка и Христо, Господи, възстанови съвършено Теменушка и я пази, да не съгреши, да се върне това демон обратно. Да бъде будна и трезвена. Милост за Блага, от Христо, с диабет и ампутиран крак. И цели крака и Господи, помилвай я, слава да бъде нивито Ти. Това молим Ти за всички уния, които Ти, Господи, през тия няколко години, 2-3 години. Я и цели, ги и цели от рак, пази ги да не се отклонат в вярата, да не се отклонат и да не се върне този демон на рака в обратно. Молим Те, Господи, сега помилвай нас, които стоиме тук на това място. Мили Ти за нас. Дойди, Души Святи, и действай върху душата ни и телата ни. И цели душите и телата ни. И целявай, Души Святи, в името на Исус. Молим Ти, изцелявай, премахвай главоболие, нормализирай кръвно. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай бели и черни дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай генетали, изцелявай простати, изцелявай кости, стави, жили. Господи, смили се. Молим Те, Господи, за тия хора, които ни гледат и слушат по целия свят. Има толкова много болни там, които са болни от COVID. Изцели ги, дигни ги, пази живота им, където и да са по лицето на земята. Милост за Свилен, изцели го. Господи, от COVID, възстанови го, Господи, смили се. Молим Те на сестра Мария и целия нея и целия дом. Сестра Цецка и целия дом. Благодарим Ти, че са по-добре и са здрави. Молим Те за брат Сашо и цели негови родините му. Молим Те, Господи, за сестра Светла и целия и род. Господи, ако върху този дом има някакво проклятие, разруши го, унищожи го, Господи, и цери и благослови. Сестра Светла и цери главата и цери я съвършено това заболява. Молим Те за брат Янко, за целия му дом, за сестра Радка, за децата и за внука и Господи, пази ги. За Панчо и семейството му, за брат Иван и дома, за брат Тодор и семейството му. Господи, благослови всички Твои люди, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за брат Йордан и за неговото семейство, съпругата и двете му дъщери, възстанови ги и чери ги, помилвай ги, Господи, смили се на тази
И сега желаеме всички заедно да ти се помолим и с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Създател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина на Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. И който е заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Святаго, Господа, живоговорящия, който тута изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тази книга, за да бъде осветена от Твоето невидимо присъствие. Алилуя. И когато бъде занесена на болната и поставена върху тялото й, всички болести, злии, нечисти духове да напуснат тялото, да напуснат душата й, да напуснат духа й, да напуснат дома й и да отидат там, където ти си им определил място, а тя да бъде изцелена за Твоя слава и за наша радост в името на Исус. Амин. Ще повторя видението от първата молитва, може някой да не ги е чул. Светанка Павлова, която е в Пирогов, виждам едно малко момиче, малко дете в светли дрешки, се смее. Брат Петър каза, че не е хубаво, аз не знам какво ще рече. За неговите роднини виждам една конница, такава като Аспаруховата конница, с шлемове, с щитове, с копия, с пълно бойно снаряжение, стои е готова да защитава. За Христина виждам един разбеснял се кон. Просто тя е блъснала, майка си я съборила и Розалия е паднала на земята, тоя кон скача, хвърля къчове, цвили, въобще е страшно. Тъмен кон. И за готвещата се война,
която мъдруват и се сетих за ония стих, който казва: царете и управниците на народите се събират и мъдруват за войни и други бедствия. Своите неща. Не го казвам точно, малко го префразирам. За при втората молитва, в началото на молитвата виждам един цигулар, който свири. Хубава молитва. За Анастасия виждам едно малко момиченце в бяла рокличка, танцува. Това е на Гергана момичето. За Мартин, който се е върнал към дрогата, виждам полицейска кола. Мартин му предстои, ще го съдат. Дали аз не знам, в събота ли ви казах, той се е заплел с някакви магиосници там и някакъв магиосник се качил на прозореца и се изложил такъв епатрахил, подиграва се, нали, свещениците и правил някакъв ритуал за омагиоса Мартин. И като Мартин като го е погледнал, вика, видех в лицето му направо образ на Сатана. И се оплаши. И се завъртах така надолу. И като се обърнах, него го няма. И като погледнах, той се е парзолил от, от седмия етаж и е паднал долу и загинал. И сега него го разпитват Мартин и може да го винат, че той го е потнал. Може да го... Ние му казваме... А веднага след този момент той веднага е оставил друг. Така стана и с Илийката. Но и неговият приятел обря и той се оплаши и остави друг. Отишъл е на работа, работил е 10 дена, и там от някакъв гараж се го отвърли, 1000 лева заплата и се го изсвърли, защото е отишъл другира. И сега дали ни е излагал нас, нали, че се отказал от дрогата или пак тайно си е взимал, не знаем. Но предстои му този месец съдебно дело, нали, ще го разпитва там за този. Дали се е самобил, дали са го бутнали, какво е станало. Но вижте какво става, когато човек се отклони от църквата. Това става. Една сестра има, идваше на Булина Ливада, нейния син се отклони, започва да се събира с... Не идва на църква, събира се с такива момчета, напили са се, сбили са се някъде и той е ударил един полицай. Ударил един полицай и го осъдиха и го вкараха в затвор. Лежа там 3 години, излезна, дойде до вратата на Булен. Абе, ела, не бой се, бе. Не бой се, бе, никой няма да те осъди, бе. Ела, бе, момче, бе. Стоя до вратата и излезна и каза, и чезна. Не имам връзка вече с него. Отклонението води на там. Сега се молим и за Мартин, обаче той трябва да вземе твърдо решение, прави пред нас с Димчо, се прави на боксер, не знам какъв, прави се такъв, иска да ни покаже какъв боксер е. Имало някакъв американец боксер от такава професионален боксер, който бил слаб, но много добър. Ама той не може да бъде много добър, ако не е обладан това боксер. Той не може да го разбере, Мартин, че и в спорта има обладаване. Обладаване, обладава го някакъв демон и той ще го стане спортист. И какво като стане? Гениален. И какво като стана този световен шампион Али, какъв беше? Мохамед Али. Мохамед Али. Какво като стане? И после се парализира. И какво? Какво стана? И какво? Касиус Клей.
Разболя се от Паркинсон. Разболя се от Паркинсон. Мисля, че получи удар след това. В момента Пеле е болен от рак на дебелото черво и е с тотални разсеки по тялото. Абе, всички хора може да се научи, нали, но да ламтиш за тая слава не е слава. Не е слава. Това не е за християни. Не е за християни. И сега тук с Панчо говорихме миналия вторник. Да, но има, нали, такива християни, които се молят на Бога и Той им помага и те стават шампиони. И добре, какво като стане шампион? Какво ще стане? Хората сочат, ей, дай му това е шампион. Шампион. В Бургас ли беше или във Варна има един свещеник, който е организирал една група такива бивши наркомани и такива и организирал боксова школа. Боксова школа, за да ги освободи от наркотици. Да, да, нещо такова. Еми, той има един от Варна, който редовно ходи там в тая школа и казва, посъвзема се малко, и понеже ни тренираме, вика, бокс там и аз се удара некого, вика, некъде в некоя кръчма и пак ме вкарат в затвора. А, и цикълът се затваря. И кръга се затваря. И аз съм свидетел на един, беше много добър, едно високо момче, нали, и аз съм тренирал на времето бокс. И беше много добър. Забравил съм името. Обаче някъде се избиват в някаква кръчма и те го видят, че той е слабичък такъв, ама беше много добър като боксер. И той ги е набил там и между набитите е набил един полицай и го вкараха и него в затвор. И отиде в затвор. Защо? Ами, защото той е със самочувствие и не знаеш това срещу тебе кой е. Ще го удариш и заминаваш, отиваш затвора и толкова. За Митко Царски, дето го боля. А, за Митко Царски е много важно. Виждам един мъж, който е коленичил и се моли. Митко Царски се моли, той изплакал пред брат Димчо, че страшни болки го болят. Какво казах, че си имал? Ти е за пан. Ти е за пан. За какво си дима, за друго ти е за пана? За нерви. Да, ти е за пан за успокоение. За успокоение. За успокоение, ама е силно лекарство. А това е такова... Наркотично. Наркотик. И го е... Драго е да не стане наркоман. Страшни болки в краката. За Димчо и семейството му виждам една пожарна кола. Не знам какво ще рече. За Теменушка на Пантелей. На Теменушка на Пантелей я виждам в кабината на изтребител с шлемофон на главата. Затворена е люка на кабината и самолета. Вижда се предната част на изтребител. Ще излита Теменушка. Тя гледа към мене. Просто като се моля, виждам, че се обърва. Ама тя е вътре, така ли? Тя вътре ли е в самолета? Вътре, тя е с шлемофона на местото на пилота. Ми, вярно е, тя измества пилота много често. Давай до там. Така е, и за дрехата, виждам една жена с бяла престилка. Бяла престилка? Може да е лекарка или някаква. Може да и чисти дрехите, дори да. А брат Сашо имаше нещо там, дигаше ръка и така си. Да. Слава на Бога, благодаря на Господ, първо, че след молитвата малко ми улекна и ръката и други неща, както и челюстта след тази две седмици, след това е това на помаза, освен на Господ, изчезна болката по тази челюстта. Слава на Бога. От това се молихме, трона на Бога беше т.е. на Господ беше станал и подготвил шарни. Охрана от всеки един от нас.
Друг некой, има нещо. Аз забравих да благодаря, имах как да благодаря, ако може. Жена ми пусна тест за COVID, това, че дали го изкарала такъв тест. И слава на Бога, имам много антитела, а не е разбрала, че го е карала. Да, което е по-странно, че пък аз също си пуснах такъв тест. Нямам нито едно. Аз пиме заедно, пиме от една чаша. Много е странно, но ние разчитаме на Бога да ни пази. Да, и след това да, са малко разтегли. Тоя вирус, всички приятели, които така и не вярват, нали, в работата, колеги, твърдат, че този вирус няма точно поведение, нали, как става, няма никакво обяснение. Всеки е съгласен, че всъщност крайно различни мнения се получават крайно през този вирус. Но за вярващия човек, поне за мен. Не се съобразява вируса с да, вакцинация. Не се съобразява с нищо, няма никаква да се хванат. И докторите това го твърдат. Не пита професорите, академиците, какво да правят. Чудо се какво да правят академиците с този вирус. Но за мен е благодаря на Бога, че ме опазил и... Ами благодариме всички на Бога, че сме тука, че ни опазил. И слава на Бога. И добре, да завършим. И сега благодаря на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чудата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.